Без тормоз, без стрес. Хайде, момчета. Хайде. Значи аз се притеснявах, че няма да мога, примерно, тези животни ще заслабнат по този начин, че като са свободни, много ще се бият, че се тормозят. Когато започнах по този начин, те просто свикнаха животните, нито се бият, нито са слаби. И нямам проблем с отглеждането. Хайде, хайде, хайде. Отвори там, там двете вътре. Алива се. Хайде, да намалят, да не са се на едно място. Хайде. Хайде. Хайде, Боря. Хайде, Боря. Когато се върнах да живея в България, исках да видя дали, понеже на Запад беше станало вече много модно да се яде био, тук открих единствено биокисело мляко и отидах във фермите, за да проверя дали всичко е както трябва, дали всичко се спазват стандарти, и тогава се запознах и с фермерите. Ние вече имахме биопродукт в София, в централни хали и още няколко малки магазина. Те са си купили този продукт, видели са, зарадвали са, че и в България вече го има. Аз бях във фермата тук в някаква консултация, просто видях как от една кола софийска слизат две млади двойки и отдалеч така забелязах, че под мишница държат нашите рекламни диплянки от тогава. Ми стана интересно, заговорихме се, оказа се, че това е Маги Малеева с съпруга си, с техни приятели и са дошли точно за да видят къде точно се произвежда, дали наистина е така, просто радостни, че това го има и в България. Нашата известна тенисистка Магдалена Малеева, тя дойде при нас във фермата, разговаряхме и тя каза, че просто интересува тази суровина, това мляко, иска нейните деца и децата на други нейни познати да се хранят с качествена суровина. Но всичко стана много постепенно, много не на сила и основно защото ние искаме да ядем такива неща, искахме да имаме възможност да си ги купуваме и да ги консумираме, и така започна всичко. Намираме се в Мало Бучино, село Мало Бучино. Тук е производството на биокиселото мляко и на други продукти, които предстоят от нашето биомляко. Ние се занимавах 10 години с месопреработка. И точно тогава се срещнахме с Маги, с съпруга и с Любо. И те събрани начина на мислене, на отношението към природата, към екологията, към храненето. Тогава от приказка на приказка все пак случайно стана. Аз викам, аз така и така съм преструктуриран, не мога да го приема като производство в Мало Бучино. Фермерите се чудят дали да останат да го правят, дали да спрат да го правят. Просто няма пазар на това мляко, никой не го оценява, никой не го знае, никой не го е чул. Трудно, много трудни времена за фермерите в бионасоката. Не съм имала някакъв бизнес интерес към това нещо изобщо. Просто исках това мляко да мога аз да си го купувам в София и да се продава на повече места, и сама обиколих няколко магазина и се опитах да ги накарам да го продават. Тоест млякото се произвеждаше, съществуваше, беше много хубаво, но нямаше пазар. Много се запалихме всички, и той, и ние. И си спомням, че за първи път, когато той реши да прави биокисело мляко и да инвестира във всичко това, бяхме на един от много малкото останали диви плажа в България на Карадере. Отидахме да гледаме изгрева в 5 часа сутринта и там ни беше първия бизнес разговор, в който решихме, че той ще прави биомандра, и дори видяхме делфини тогава. И така започна всичко. Значи сега ще демонстрираме изкупуването на суровината. Това става последния начин. С пристигането на камиона той наблюдава, че първо на монитора температурата трябва да показва, че на суровината че е от 2 до 4 градуса. Това е изискването по стандарт. След това вече
той си е взел проба, която се запечатва. Запечатва се от всяка една ферма, от едната страна се подписва фермера, от другата страна се подписва шофьора. Ето има тук дата и час на приемане на вземане на пробата. След това вече започва самото изкупуване, поставя се маркича и по този начин качествената суровина минава през помпата, през брояча и отива в цистерната. Тук отвън паркира цистерната с маркучи. Тук през помпата почва да се изпомпва млякото. Тук е хладилната вана за приема на мляко. Тук става приема и охлаждането на млякото. Преди да дойде в съда, млякото се анализира суровината по всички показатели. Физико-химични, плътност, масленост, наличие на антибиотици, ферментационни проби и тогава гъстота, всичко. И тогава вече като е качествено млякото се приема от приемчика. Няма случай, казах, да сме получили мляко с неотговарящо на изискванията. Показателите са много добри. Тук отиваме вече при пастеризацията на млякото. След като е прието млякото и са взети нужните проби и изследвания на млякото и анализи, по тръбен път, който минава от тук, идва вече за пастеризация. Това е пастеризационното помещение. Виждате пастеризатор. Пастеризацията е процес, да го кажем, е варене на млякото. Значи той се загрява при температура 93 градуса. С цел да се убият всички болестотворни микроорганизми, да се изчисти терена. На този терен, след охлаждане, ние посяваме вече чистите култури за закваската. Разлика от другите млека, че това мляко е с много нежна структура и консистенция. То е плътно, хубаво на вкус, нали, със свойствен, нежен, специфичен млечно-кисел вкус, но по-нежна структура, защото това млеко не съдържа нищо друго, освен наше натурално крави мляко. При изследване в научно-изследователен ветеринарен медицински институт в секцията мляко, на 11-ти ден от съхранение му при 2 до 6 градуса Целсия, при хладилно съхранение, брой на млечно-кисели микроорганизми, което основна и полезна съставка в кисели млека, а в нашето е най-много, съставят 100 милиона, които се касаят Streptococcus thermophilus. Това е коковиден млечно-кисел микроорганизм. И 10 милиона, това е за Lactobacillus bulgaricus, който е основна, уникална пръчица, световно известна, с съдействие на която и се произвежда нашето кисело млеко. Те се намират в симбиоза. Те си при развитието си в мляко, те си подпомагат развитие един микроорганизъм на друг и се получава такъв уникален вкус на нашето кисело млеко. Тук в цеха имаме въведена HACCP система за управление на качеството на млякото. Всичко се записва. Значи, количеството на суровото, пастеризираното мляко, това са критичните точки в тази система, и след това съхранението на млякото. При нас ние работим на този принцип. Изключителен контрол от фермата до лъжицата на потребителя. Абсолютно всичко се контролира. Като се започнат млековоза, хладилните коли, с които се разнася млякото до търговските обекти, съоръженията, всички тези спомагателни материали, всичко се контролира. Абсолютно всичко. Това са заквасочниците. Тук се слагат самите закваски и самото заквасване става тук, в тези съдове. След като се закваси млякото, тук технологията като протече на главния теохи Юлия Шарланджиева, като си проследи необходимите процеси, почва да се разлива в кофичките. Това е разливната машина. Тук се разлива млякото.